за приговор, замислите как за приговор и накрая да се разпънат на кръста, да страдаш, да умреш заради нас, за да може ние да имаме надежда, че ако и да умрем, действително няма да умрем, но ще живеем, ще продължим да живеем в друго измерение, заедно с теб, заедно с твоите ангели и с твоите свети. Аллилуйя. Както пеят в църквата, с свети ми упокои. Затова те молиме за тия наши брати си, тъй, които са преминали вече, за които чуваме, че са преминали. Да бъдат при теб, при твоите ангели и при твоите свети. Аллилуйя. Слава да бъде небето ти. Благодари ми ти, Господи, че ни послуша за това откровение, за това наводнение в Карлово, че на косъм е било няколко души да гинат и наводнението да ги отнесе. Благодари ми ти за тия предупреждение и сега в момента бъде, не знаем къде е цяла България, ако предстоят нови наводнения. Отново се молим да няма жертви. Да, Господи. Материални щети да се загубят, ще се възстановят, но да няма жертви, Господи. Аллилуйя. Молим те, прости ни, благослови ни, помилвай ни, прости греховете на нашия народ. Аллилуйя. Не се разгневявай срещу народа ни. Господи, не ни погубвай нито с бури, наводнения, нито с земетресения, нито с войни. Да има мир в България. Аллилуйя. Благослови, Господи, това наше събрание. Ние вярваме, че ти си тук, за Твоя дух, да чуеш молбите ни и да изпълниш желанието на сърцата ни, да възстанови здравето на болните, на измъчените, да освободиш насилването от лукавия. Молим те, пази между нас и ръководи това събрание. Амин. Аллилуйя. 718. О, спасите любовь. Добре. О, спасите любовь, що с нени е блестер, та ни помниш и във всеки час. Всеки час и минута ти мислиш за мен, Всеки час и минута
Друг душа твоя разъяр. Душа та мир разъяжа. И сердце то не боли. Беден грешник без надежда. Кой ще за мен брата жив. О, Иисусе, Amen.
Добре, добре, слава на Бога. Трета глава от Евангелието според Евангелист Марка. И влезе пак на синагогата, там имаше един човек с изсъхнала ръка и го следяха, дали ще го изцели в събота, за да го обвиня. А той каза на човека с изсъхналата ръка, изправи се напред. Там пък каза, в събота добро ли е позволено да прави човек или зло? Да спаси ли една душа или да погуби? Но те мълчаха. И като ги изгледа с гняв, нажален поради жестоко сърдечието на сърцата им, каза на човека, протегни си ръката. И протегна и ръката стана здрава като другата. Фарисеите като излязоха, незабавно се събраха с иродиадите и родиняните на съвещание против него как да го погубят. А Исус се отдалечи с учениците си към ректо и след него тръгна множество народ от Галилея, Юдея, Йерусалим, Идумея и изотвъд Йордан и живеещите около Тир и Сидон. Като чуха какво той вършеше, дойдоха при него в голямо море. И поръча на учениците да го чака една ладия поради навалицата, за да го не притиснат, понеже той бе изцелил мнозина, тъй че които имаха недъзи, наваляха върху му, за да се докоснат до него. И нечистите духове, щом го виждаха, падаха пред него, викаха и казваха, ти си Син Божий. Но той строго им запретяваше да не разгласяват за него. После се възкачи на планината и повика при себе си, които сам искаше и дойдоха при него. И отреди от тях 12, за да бъдат с него и да ги изпраща да проповядват и да имат власт, да изцеляват болести и да изцеляват бесове. И отреди тия 12, Симона, на когото даде име Петър, Якова, Заведева и Йоанна, брат на Якова, на които даде името Вуанаргес, Сиреч, синове на Гърма, Андрея, Филипа, Вартоломея, Матея, Тома, Якова, Алфеева, Тадея и Симона, Канай, и Юда Искариотски, който го и предаде. И дохождат в една къща и пак се събира народ, тъй че те не можеха и хляб да ядат. И като чуха близките му, отидоха да го приберат, понеже те се говореше, че бил извън себе си. А домашните от Йерусалим... Дошлите от Йерусалим книжници казваха, че в него е Белзебул, и че изгонва бесовете със силата на бесовския княз. И като ги повика, говореше им с притчи, как може сатана да изгонва сатана. Ако някое царство се раздели на части една против друга, това царство не може устоя. И ако някой дом се раздели на части един против други, една против друга, тоя дом не може устоя. И ако сатана е възстанал против себе си и се е разделил, не може устоя. Дошъл е краят му. Никой не може, като влезе в къщата на силния, да ограби покъщената му, ако първо не върже силния и тогава ограбва къщата. Истина ви казвам, на човешките синове ще се простят всички грехове и хули, с каквито биха хулили. Но който похули Духа Святаго,
За него прошка не ще има вовеки, а виновен ще е за вечно осъждане. Това каза той, понеже говореха, в него има нечист дух. И дойдоха майка му и братята му, и като стояха вън, пратиха при него да го викат. Около него седеше народ и му казаха: ето майка ти и братята ти и сестрите ти вън дират те. Той му говори и рече: коя е майка ми или кои са братята ми? И като огледа седещите наоколо си, каза: ето моята майка и моите брати, защото който изпълни волята Божия, той ми е брат и сестра и майка. Амин. Така Господ Исус продължава да проповядва Божието Слово, влиза в синагогата. Там се събират вярващите хора да слушат Божието Слово. И в тая синагога има човек с изсъхнала ръка. И той знае, че книжниците и фарисеите сега ще го дебнат дали ще изцели човека в събота. И затова ги посвита: какво е добро да се прави в събота? Добро или зло? А те мълчат. Защо мълчат? Не знаят ли какво е добро да се прави в събота? Добро е да се прави, доброто е да прави добро, а не зло. Но те мълчат. Казана човека да се изправи в синагогата и показа да протекне ръката си и тя стана здрава като другата. И сега някой може да повторя този случай, понеже ги слушам на тази конференция, брат Патриков ми, тази вечер я слушах на тази конференция. Това трябва да направим така, както Исус го направи, ние да го направим. Щеше ли да стане, ако сега някой дойде в синагогата и някой от тия, дето гърмат там по конференции, така да ти изправи си ръката и тя щеше ли да се изправи? Не. Питам и щеше ли, ще се изправи? Не. Няма да се изправи. Тие приказки, дето ги говорят, всички ние имаме власт. Всички ние имаме тая власт, която Исус има. Това не е верно. Това не е верно. Е тук по-надолу пише, кои имат власт. Избра 12 им даде власт над болестите да ги изцеляват. Между тия, които имаха власт, беше Юда Искариотски. И той можеше да изцелява. Юда Искариотски имаше власт да изцелява. Затова сега не трябва да се чудим, нали и аз съм писал там и съм говорил, нали, че някои хора, които ги обвиняват, че са били агенти на държавна сигурност. И сигурно са били такива, защото си открих им досиетата. Тия хора се молиха за болни, болните оздравяха. Те имаха власт. Ама това, че имат власт да изцеляват болни, това не означава, че небето им е сигурно. Какво трябва да стане? Трябва да устоят до край. Трябва да устоят във вярата до край. И трябва да му вярват. А не да се отклоняват и да отидат в другата крайност. Какво направиха фарисеите? Отидаха и намериха иродианите. Преди това връждуваха помежду си, а сега се съюзиха и решават какво да направят, за да го осъдят. И да го погубят. Защо? Защо бе хора, защо искате да го погубите? Един болен човек в храма с изсъхнала ръка Исус влиза и го изцелява. Представете си сега, че ние лекарите, които изцеляват болните, се надигнем и ние да ми изтръпваме там в
Пирогов и да кажем, вие какво правите, защо изцерявате болните? Ние не можем да си представим защо става така, ама защото те се имат за Божи човеци, за Бог, за представители на Бога, но не знаят на кой дух са. Те не знаят на кой дух са. Исус разбра това, че иска да го погубят и си отдели и отиде в Галилея с учениците си в морето и следне към морето и след него тръгва огромни тълпи от Галилея. Първо от Галилея, след това дойдоха от Юдея, от Йерусалим, от Умея, от Път, Йордан. И даже жителите на Тир и Сидон, които са езически градове. И всички искаха да се докоснат до него. И колко се докоснаха, биваха и изцерявани. Защо? Защото от него излизаше сила, която изцеряваше, а бесовете с крачци и викове заявяваха: Ти си Син Божий! Но той им запретяваше да разгласяват за него. И така Исус се разкачи на планината и повика при себе си 12 души, ние ги знаем тия 12 души, на които им даде власт да изцеляват болести. Ето тук мнозина се съблазняват, че са дошли и неговите близки, ето така пише, близките му дошли, защото се носило слух за него, че той бил, не бил на себе си, да го приберат при себе си. Това не са нито братята му, нито сестрите му. Това са родини на Йосиф. Това са неговите близки. Това са близките му. Защото и те беха от юдеите, от хората, които редовно посещаваха синагогата, знаеха, че ще дойде Месия, но не повярваха, че това е той. Те никога не са очаквали, че той ще бъде Месият. Направихме една евангелизация в село Търгел и аз поканих който е болен да излезне напред, за да се молим Бог да го изцери. И там имаше един камарски зет, Ненов Кацаров. Знаеш ли, Ненов Кацаров? И той стана, ха! Пепи ще ме изцерява, ви. Абе, я бега от тука, бе. Вие разбирате ли близките как реагират? Пепи ще ме. Ма викам, не, но аз няма да те изцеря, но Бог ще те изцери, ако излезеш напред. Излезнаха само двама души, един мъж и една жена. И тази жена стана и каза: Всички са болни, викато. Обаче гордостта им пречи да излезат напред да бъдат изцерени. Пречи им гордостта. Всички тия, дето са дошли, са болни. Абе, излезте напред да се помоли човека, вика, и Господ ще ви изцери. Двамата само застанаха, помолихме се за тях и след това ми казаха тия двама души, мъжа и жената, Бог е изцерил. И изцерил ги. А Нено, горкия, нали, царство му небесно, да дълго се е покаял, отива на язовира да се окъпе и се удави в язовир. Това мен ще ми изцерява. Аз не те изцерявам, аз не съм изцерил човек от Крема. Ние ще се молим, а Бог изцерява, а Исус изцерява в Исусовото име, като се молим, Бог изцерява. Не съм аз, който изцерявам. Господ ви изцерява. Така че и моите роднини, ами той нещо му се присънва на Пепи, на Пепи ми викат родините, на Пепи, на батко нещо става, нещо му се присънва.
И като много е интересно това, че на моите роднини, братовчерите ми, не ми вярват. Но техните жени и техните мъже ми вярват. Тие, които не са от моя род, не ми вярват. А тие, които са им жени, ето на Лида, ти я познаваш Лида, нейният мъж получи страхотен инфаркт от към гърба. Ние сме говорили за този случай. Голямо чудо стана. Отидахме с война ми на Бачо Киро в църквата, предложих една дрешка, помолихме се на тая дрешка, Лида занесе, лекарите бяха казали, че едва ли до сутринта ще оцелее. Много голем пробив на сърцето. От към гърба Лида занася дрехата, слага я отдолу и сутринта Иван става. А лекар беше казал, едва ли ще стои до сутринта. Иван става, прибира се дома, аз отивам от тех и почвам да му говоря, дай да направим се отричане помирения договор. Той си съгласи и повярва човека, молихме се и като си тръгнах от тях, нали, такава радост ме изпълваше за този човек. В рейса, до дома, ликувам от радост. Техните роднини, нали, които са жените и мъжете, те ми вярват. Първи братовчет, разболе се от рак, закараха го в Исул. Теменушка работи в Исул. И казах, внушай кажи на братовчет ми, Цветан Мечкаров, да дойда да се помоля за него, Господ може да го изцери. Фарчо, тук ли си? Тук съм. Помниш ли какво вам беше казал братовчет? Не искам никого, който и да е. Това ми е първи брат. Батко, батко ми вика, голем батко, голем батко. Нали аз съм по-голем от брат му, от него. И така са ме кръстили братовчетите, голем батко. Нали, уважаваме много, обичаше ме много. Но какво става? Не вярва. Не вярва момчето. Жена му вярва, той си отиде. Не искам. Не го искам. Какво щеше да стане, ако аз бех отишъл в Исул да се помоля за него? Бог щеше да го изцели. Това щеше да стане. Обаче вярата... Ако не повярва, нямаше да го изцели. Ако той не повярва... Ако не вярва, не ставаме, брате. Мен ми се сърдат някои, брате. Може и за това Антонио да ми се сърди. Защото каза, че... Илия Миланов казал, че няма нужда от вяра. Викам, не може без вяра. Аз не вярвам да го е казал Илия Миланов, но и да го е казал, това не е вярно. Не може, ако не е вярно, който има Божие Слово, което не може да вървим средно Него. Който повярва в Сина, има живот вечен. Който не повярва, е вече какво? Осъден. Осъдения няма да бъде изцелен. И така е, няма що да се чудим, че неговите роднини от рода на Йосиф, фактически те не са му биологически роднини, те са му далечни роднини, те са роднини на майка му и като роднини на майка му, фактически и негови роднини. Но от към майка му. А книжниците казаха, в него е Велзевул. Велзевул е акаронско божество, началник на бесовете. Или там, в кой град беше, сега е Газа това град, тия филистимците са там, са вярвали в тоя Велзевул, който бил началник на мухите и на бръмбарите и не знам какви, и те тия езически, нали, племена му се кланят и му пренасят жертви, а юдеите вярват, че той е началник на бесовете. И това него техно изказване
е хула против Святия Дух. Това е хула против Святия Дух и затова Господ казва, всеки друг грех и всяка хула на човеците ще се прости, но хулата против Святия Дух няма. Няма да им се прости. И това е много трябва да внимаваме, когато се даде някакво откровение, защото аз съм свидетел на много хора, които се дадаха някакво откровение за тях, че те са такива и такива и те казаха, че това не е вярно и си отидаха, като една не са тива. Защото по този начин те направиха Святия Дух лъжец, а трябва да знаем, че никой в Вселената няма да успее да свърже името на Бог с лъжа. Не може, защото това е истина. И когато Бог каже една истина и ти кажеш, това е лъжа, правиш го лъжец и боят ти е сигурен. Затова много трябва да внимаваме. Какво казвам? Ето аз съм свидетел, казвам го. Трима души казаха, че това е лъжа, която им казах. Не трима, повече са. 5-6 души са има. Помнах го, на които им казах. Святия Дух казва, за те, че се занимават магиотничество, ако не се покажеш и не спреш, дава ти срок един месец живот. Срещат сестра ми и вика, твоя брат не знае какво говори, глупости, аз не се занимавам. Точно след един месец тази жена почина. Другата, втората, на Бачо Киро. Персидан, занимаваш се с магиосите. Тя се стъписа, като си дах това. Господ ти дава срок, един месец да се покажеш, да спреш и ще живееш. Ако продължиш, умираш. И тя ме среща там на хали. Ха-ха! Сестра ти, Перцина се занимавала с магиосничество. Глупо се говори. Точно след един месец си замисля. Тя си мисли, че аз от некъде получавам информация. Шпионер. Господ ми казва, днеска ще го срещнеш. Кажи му, знам къде отиваш. Той ще каже, не можеш да знаеш къде отиваш. Ти му кажи, и за Бога ли е невъзможно да знае къде отиваш? За него е възможно, но за теб е невъзможно. И го срещам. И му казвам, тия думи, така се развива разговора. Той казва, за него е възможно, но и за тебе. Викам, отидеш при Ангел Дино да предадеш братята и сестрите от Баптистката църква, а той да ги предаде доброволни отряд. Той прегледна, почервя, притесни се и каза, вярно е, там отивам. А то беше вече такъм деятелство. Викам, спри, защото ако не спреш, Господ ми казва, че ти дава един месец срок да живееш. Ако спреш, ще живееш, няма да се разбира. Ако не спреш, умираш. И той ме среща след 10 дни, пак на същото место, пак в същия трамвай номер 3. И казва, абе, никой ми е писал писма, вика, ей, предател, покай се нещо. Вика, виж го, аз няма ти пиша писма, защото аз ти казах, какви писма да ти писам. Ти спре ли да ходиш там да предаваш доброволни отрад? Спрях, бе, спрях. Викам, ако си спрял, няма да имаш проблем. Но ако не си спрял, мен ще ми излъжиш. Ама ти вярваш ли, че можеш да излъжиш Бога? Не може да го излъжи. И след 20 дена ми казаха баптистите, почина от скоротечен рак. Некъв рак за 15 дни го е ликвидирал. Отиде си. Спрял ли е? Не е спрял. Не е спрял. И затова внимавайте с тия, те си мислят, че аз съм, нали, те поснаха такива слухове, нали, като бех в болницата, ги питам. Баптистите там бех приятели, цялата църква ме познава. Абе, шено, що поне един не дойде да ме види, като бех в болница. Еми, защото казаха, че ти станал агент на Държавна сигурност, вика, и затова, вика, не дойдохме да те видим. Казвам на тия пересятните, що не дойдохте да ме видите, бе? Исус казва, Болен бек, големи приказки, брат Петре, брат Петьо, брат,
Пешков брат, Петър, че не знам какъв. И викам, що не дойдохте да ме видите? Дойде само един, който беше ме предал там. Тишъл да благовества на Людмила Живкова и го арестували. И той беше ме предал и дойде дома и каза предалото. Изповяда се момчето. И така. И той слух се носи по църквите, Петър Велев, агент на държавна сигурност. И когато Господ ме праща да им кажа, ти си такъв и такъв и такъв, ми той знае, разбира се, Петър Велев, агент на държавна сигурност, той знае, че аз съм предател в доброволния отряд. Он не знае, че съм в държавна сигурност. Той знае тия работи, те са му казали. Не може Бог да му е казал. Ама работата е, че Бог ми каза, не са ми казали от държавна сигурност. Не са ми казали, а всички те са отишли и са ме предали на майор Николов. И майор Николов след това казва на младежка от Конгрешанската църква. Всички, които дойдоха и предаваха Петър Велев, всички пострадаха. Това Петър Велев, да не е вика майосник, питал там младежка. И така, ако имате някакво откровение и вие знаете, че това е така и кажете не е така, ще пострадате. Защото правите Бога лъжете. Вие знаете, примерно, или аз знам, нали, знам, че пуша цигари. И идва на времето брат Цецо и казва, абе, сънувахте си, запалил цигара и пуша. Викам, не е верно. Не е верно, защото знам, че не пуша. Обаче Господ ми откри, че се, опивам се с някакви ме лъжат нещо там и се заблуждавам. Дойде пак един брат и каза, брат Петре, сънувах те, че ти псуваш. Викам, от как съм повярвал, такава гнила дума до устата ми не е излезла. Идва втори път. Абе, втори път ми се дава сън, кажи му на Петър Велев да не псува. Ама, мога да си закълна, че не съм псувал, бе. И тогава сънувам сън. Влизам в една църква, нема никой на амвона, но от амвона се чува глас, който говори. И ми казва, ела тук и застани пред амвона. Застана. И гласа казва, готов си да се закълнеш, че не псуваш, нали? Слушай сега. И аз слушам един разговор, който е станал в завода. Имахме един работник, той беше сираче, Гошо Белята му викихме, защото беше много добър, много трудолюбив, но правеше много бели. И ние направихме един електрокар, да го пратиме в Лондон на изложба. И бехме го ласнали, нали, бойдицам готов да го качиме на вагона. И аз му казвам, Гошо, вземи, той е електрокар и го закарай на рапата, ние ще дойдем да го оковеме там, нали, като го качиме, да се оковеме. И идват моите колеги, вика, Гошо Белята закара, вика тоя електрокар и го удари в стаята на бояджиите, вика, и там целия го оплеска с боя и го ожури. И отидахме там колегите и разговора го чувам до амвона. И аз отивам при него и му казвам, Георги, омръзнаха ми твоите цигански номера. И моите колеги почнаха да го псуват на майка. И той глас казва, ти напсува Георги с устата на колеги. А аз казвам, готов съм да се закълна. Затова, когато има някакво откровение, не бързайте да
да отричате и не е верно. Не е верно. А се молете, Господи, какво съм направил? Какво значи това? Дал съм повод друг човек да го кълнат и да го плюят и да го псуват. Аз съм дал повода. Да не ви и ние да даваме такива поводи, да се хули Божието име. Но тук никой не им е дал повод на фарисеите да го наричат Велзевул. И тогава Исус разказва тая притча, че всеки, за да влезе и да ограби некоя къща, трябва да върже стопанин на къщата. Иначе няма да може да ограби къщата, той ще се съпротивлява. Така, за да може Исус да освободи некой обладан, нали, от бесовете, първо трябва да върже силния, а то силния сатана или паднали ангел. И не може сатана да се е разделил на себе си и да воюва против себе си, как ще стои царството. И тук това и за нас е поучение. Ако един дом се е разделил и воюва сам против себе си, този дом няма да стои. Разделил се на две. На едната страна са жената и свекървата, на другата са мъжа и баща му и тази къща няма как да устои. Не може да се воюва в такъв дом, естествено, че ще падне. Но всяка хула ще бъде простена на човечето. И аз съм свидетел за едно момче в Орландовци, което беше обладано от бесове. Отидахме да се молим за него и там родините му казаха, че той е напсувал Исус Христос на майка и тогава бесовете са го нападнали и там. И той не беше на себе си. И ние се молихме за това момче и то дойде на себе си. То се опомни. Ето, аз съм видел една такава кула. Напсувала Исус Христос на майка и беше обладан. И Господ го разтвърза и го освободи и той дойде на себе. Разбира се, той, дето го е настроил, нали, да псува майката на Исус, горково на него. И видях, че всяка друга хула ще се прости. Но хулата против Святия Дух няма да се прости вовеки. И той, който е похулил Святия Дух, виновен ще бъде за вечно осъждение. Един ден, казвал съм го, той е случил, поканиха ме в банка да се молим за един човек, който беше болен от рак на стомаха, на дебелото червено изгледаше. Но сутринта, когато тръгнах за банкия, Господ ми каза, няма да бъде изцелен. В пияно състояние похули Святия Дух. И аз отидах, срещнах се с Филип Цачев пред братата на бача Кирил, той ме чакаше с колата. И му каза, брат Филипе, няма да бъде изцелен. Похулил е Святия Дух. Ама, брат Петре, аз съм казал, там хората са събрали в банка, моля ти се. И аз се съгласих, и като седнах, колата ми стана толкова лошо, че шех да умра. И задушавам се, умирам. И казвам, Господи, да отида да видя, да проверя дали откровението е от Тебе и ме освободи. Отиваме ние в банка, хората се събрали, седна. На средата там, обичаш ли да пиеш? Ами обичах, а да хулиш много. Брат Филипе, чуваш ли? Ама брат Петър, дай да се помолим, Бог е милостив. Бог е милостив. И аз само казах, Господи, сила дай
като казах сила дай, и как седеше на средата на стаята, отвърхна и отиде в ъгъла там. Като го тресна някаква сила и той отиде, столът се събори, падна в ъгъла и хората, слава на Бога, Бог го и цари. И след два дни и замина. Благословен християни, 50-те, посещава Бачо Киров, жена му посещава Бачо Киров, но от време на време излиза там с антихристи разни, комунисти антихристи и се напива, идва пиян. И когато човек е пиян, той вече не може да контролира духа си, дявола се промъква, жена му е дошла, пошала е да му говори нещо за Святия Дух и той е пошал да хули. Не се радва, съжалявам за този човек. Наш брат в Господ. Отклонение към пиенето, хулните и оттам вечно осъждение. Така че, когато ги четеме тия думи, това не са думи, само приказки, само думи, а трябва да внимаваме какво правим, какво вършим. Защото Сатана е озлобен срещу нас. Знаете колко хора ми казват, че чуват глас. Нали аз съм ви казал. Спали го това Петър Велев. Некъде по някакви стълби слизахме и една сестра ми каза, знаеш какво чух вътре в мен? Бутни го Петър Велев по стълбите. Бутни го да паднем. Така ме обича дявол. Знам, че ме мрази. Знам. Обаче и знам и нещо друго. Творецът на Вселената, Творецът на Вселената ми каза, ще ти помагам. Край. Ще ти помагам. Правете каквото искате. И така внимавайте с хулата против Святия Дух. Вие чухте за този младеж, който отишъл в Холандия. Нали, аз ви казах, че от други хора чух, че в Холандия с това морално падение, което залива целия свят, почти във всеки магазин, тук има и сестри, които са били в Холандия, сега казаха, сега ми казаха, има такива реклами на обратника. Реклами, знамето им там, нали, знамето на повече на търгата, нали? Многоцветно. Да, и се рекламира масово. И той брат отива там, настаняват го, нали, им давали по 500 евро отива, като на безработни, нали, по 500 евро. И той се настанява в едно общежитие за травестити, те, нали, се правят на жени, обличат се като жени, като се обличат като жени, те ги пащат и тия безове. И вие помните, че дойде на болина ливада, когато почнахме да се молим и започна да реве като лъв, реве, крещи. И тогава брат Иван каза, няма да бъде изцерен, няма да бъде освободен. Похулил е Святия Дух. И той тогава се разревава още по, защото сигурно разбра какво е направил. Разбра какво е направил в това състояние. И затова бягайте от алкохола, бягайте от наркотиците, ще ви накара да похулите Святия Дух, това му е задачата. Еми идва развръщаването на целия свят, за да бъде погубен този свят. Сега това е план на масоните, да се женят мъж с мъж, жена с жена, за да не, няма деца. И да не се увеличава населението на земята. Пълна глупост. Пълна простотия. Нали, да се задоволява сексуалния нагон по този извъртен начин. Това, това ли е Божия ред? Това ли е Божия ред? Еми, да внимават, всеки да внимава за себе си. Но, това, което аз знам, хомосексуалния, хомосексуалността е бяв, демон. Нали, трима души има, които аз съм свидетел, че са освободени и развързани от този демон. Бог го освободи, ожени се, има дъщеря,
живее в, айде да не казвам кой град, другия в Англия. По телефона се молихме за него. Дух на хомосексуал, напусти, напускай, той ни слуша винаги. Освободи го, сега е свободен. И още един имаме, който го освободи Господ. Това са песове. И той бяс го води, след това ще го закара в ада. И ще го закара в ада. И по-надолу Исус идват и му казват, че майка му и братята му, и тук се държат тия еретиците, ето бе, ето пише го бе. Майка му и братята му стояха вън и пратиха при него да го извикат. Около него седеше народ и му казаха, ето майка ти, братята ти и сестрите ти са вън и те дират. Какво им отговори Исус? Кои са моите братя и коя е майка ми? Кои са братята? И като погледа седящите наоколо си, каза, ето моята майка и моите братя, защото който изпълни волята Божия, той ми е брат и сестра и майка. И сега еретиците казват, ето майка му я нема между тия, които са изпълнили волята. Е, вие вярвате ли, че майката на Исус не е изпълнила волята на отца? Не вярвам, как ще има събитието? Вярвате ли? На еретици. Ето, той не я признава. Той не признава вика майка си. Не признава майка си. Да. А другите пък, сега на тази конференция, аз ви казвам, не ходете на тези конференции, защото ставате съучастници. Ставате, вие не може да станете и да им кажете мъквай, ако можете, станете. Но като стоите там и им ръкопляскате, защото има и такива, айде сега да ръкопляскаме на брат еди кой си. А той е брат, как се казваше, няма що да ги криви тия, казва и брат Патрико. Илия Кара Акаба Иванов. Илия Каба Иванов. Гърми, проповядва. И сега, аз ще ви кажа, на 50-ница, кои са били там на 50-ница? Апостолите, жените, които му помагаха и майка му, и братята и сестрите му, които са родени от Йосиф и от майка му. И тия мили брата и сестри, стоят там и слушат. Какво е това? Опасна ерез, които го, той, който го говори, Каба Ивановник, какъв да, беше, да. Горкомо. Горкомо, къде отива? Къде заминава Горкия? И това се прави умишлено. И сега тук, понеже ми дадаха една там листовка, някаква реклама, пропагандна реклама, какво става с 666, нали, сега преведено от руски, когато е преведено от руски, тук си имайте едно ново, за числото 666, да кажем и нещо за това число. Числото 666 си е число. То не може да го прескочиме. За съжаление, по времето, когато Рейган беше президент на Съединените щати, в Калифорния е наредил да няма число на сграда 666, а да бъде 665 и следващия номер да бъде 667. Да няма такова, значи той го е било страх от числото от ми. То си е число, бе, ние не може да... Сега отиваш и касиера ти казва, ами стоката ти струва 666 лева. И ти какво трябва да правиш? Да му дадеш 665. Още нещо ще си купи. Не може 666.
Но то се и число, бе, не се плаща за това число, бе. Но изобщо не е число. А евангелист Иоанн Богослов казва, че то съответства това число на името на Антихриста. Името в еврейския, в гръцки език, всяка буква съответства на някакво число. И когато се съберат тия... Бе, в латински е така, моля? В повечето езици на арабски... И на арабски латински, също. Латински, на латински, да, как се оценят? На латински също отговарят на съответно число. И когато се съберат тия, нали, букви, се получава 666. И това ще бъде числото на Антихриста. И някои светии предполагат, че това ще бъде, името му ще бъде благородник. Некъв велик благородник или велик учител или нещо такова, което ще отговаря на 666. И не се плаща това 666. И тия, нали, дето ги разнасят тия листовки, това си е чиста болшевистка пропаганда. Това не е верно. Идете в Америка да видите дали е така. Тя, аз ще го питам. До вечера ще питам свещеника дали има такива. Това не е верно. Това са пропагандни такива. Е, да, аз ви казвам, аз помня, когато обвиняваха Рейган. Наредил е в Калифорния да се махат улиците числото 666. А в тази листовка пише, че американците са захлахнали и сега си пишат по сградите, по това големи светлинни, такива 666. Може некъде да има, може да е възможно. Но това число не има никакво значение за тебе, ако не го приемеш и кажеш. Това число 666 съответства на името на Духа на Антихриста. Аз не му знам името, но аз го приемам. Тогава приемаш и се кланяш на Духа на Антихриста. Ако ще да ме напишат целият с 666 на главата, на краката, на гърба, това няма за мен абсолютно никакво значение. Ама никакво значение. В това число няма нищо. Това е суеверие. Разберете го това. И това се пръска по православните църкви, масово се страми, постоянно ми ги носи тия. Абе, викам, не го вервай това, бе, не го вервай, не се занимайте с това. Не се занимайте. Кои са тия, които се поклонят на Антихриста? Първо, чуйте ме, първо, всички членове на БКП, на КПСС, всички са се поклонили на Антихриста, защото когато са ги приемали за членове на партията, ето, мен ми предложиха да стана член на партията и едно от условията беше аз да не вярвам в Исус, да не вярвам в Бога. Защото и да не ходя на църква. И аз като казвам, няма да ходя на църква и се отричам от Христос, какво става с мен? Аз се кланям на Антихриста. И аз им казах, не може. Другарю, партийно отговорник, аз ще ходя на църква и ще вярвам в Господ. Не може! Викам, не, аз попитах. Викам, другари, мога ли да ходя на църква и да вярвам, че Исус Христос е Син Божий и да вярвам в Бога? Не може! Защо? Защото, вика, партията е враг на църквата и църквата е враг на партията. Не може! Вие, които сте станали членове на партията, сте станали врагове на Бога. Покайте се, скъсайте партийните билети и не ще се събудите в ада. Иначе ще се събудите в ада. Ние сме свидетели с Крум. Летец от Доброславци. Какво? Е така търпереш. Е така. Паркинсон. Круме. Шел ли си на партия? Да. Мога ли да стана летец без да стана член на партия? Не може. Имаш ли партиен билет? Имам. И дъщеря му извади от един шкаф, ние една масичка така седим и отсреща с шкафа и тя извади и сложи на масата два партийни билети. Единия на БСП и единия на БКП. И аз ги отворих и гледам.
И сега тук искам да кажа на тия, дето са против иконите. На втората страница на партийния билет има иконите на другара Димитър Благоев и на другара Георги Митров. На другарите ви, те не са ми намерени другари. Има ги вътре иконите. Затова не годувате срещу тия икони, защото искате други икони. Иконите на Маркс, на Енгелс, на Лени, на Сталин, тия икони искате да ги наредите по стените. Ама аз тех не ги искам, аз искам тия. На Левски, на Свети Варилски, това са моите братия. Нали, това са моите роднини, на които искам да ги почитам и уважавам. 20 лева членски внос на БКП и 20 лева членски внос на БСП. Всеки месец Крум дава по 40 лева в членски внос. Всеки месец Крум се кланя на духа на Антихриста. Нема нужда от 666. Немате нужда от 666. И му казвам, искаш ли да оздравеш? Искам. Тия нишки трябва да бъдат унищожени. Ако искаш. И тогава дъщеря му отиде с една така, е толкова голема мощица. И изведнъж ги взема и той вика, стой! И тя, докато каза, стой, тя трак, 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 нареза ги и оп, кофата забухна. И този човек дойде след един месец на були на нивата. Седна на първия ме, аз не го познавам. Аз съм го забравил. Седна на първия ред. Така малко в... от към брат Христо. На първия ред съм. Ей, ама ти не ме не познаваш? Викам, кой си ти? Ма виж бе, ама не имам паркинсон, бе. Ма ти да не си Крум, бе. Абе, Крум сам, бе. Крум. Отрече се от духа на Антихриста и ето резултата. Сега, нали, молим се за някои братя, вика бех член на партията, но не знам къде ви е партийния билет. Отричане, молим се за сестра Имела, бех член на партията, но те ми изменяха партийния билет. Трябва да се отречеш, ти си се клела на тая партия. Не може, ето партийната секретарка. А ние чухте на там Първа Евангелие. Не може без клетва. Когато те приемат партия, трябва да си закълнеш, че ще се служиш на тая партия. И като си закълнеш, ти се връзваш за духа на Антихриста. Нема нужда 666. Ето го. Това е. Затова не ги разнасяйте тия брошури, това си е, казвам ви директно, може много да ми се разсърди, това си е болшевишка пропаганда. Директно ви казвам. Не се плашете от 666. Напишете ми на къщата 600, не ме е страх. То е число, число, нищо не значи. Ако не се поклониш на Антихриста, но той не иска, не иска това да ни турат 666 на главите или на гърбовете. Той иска да го признаеш, сърцето ти иска, да го му се поклониш, да го признаеш, да го признаеш. А числото отговаря на името. Нали? Името Петър, примерно, отговаря на числото 10. Примерно ми казвам, Петър, 10, а при него е това име и какво, като тия, дето имат 10 число, номер 10 на апартамента, те Петър ли се наричат? Не се наричат Петър. Това, дето има 666 номер на апартамента, на сградата, не се наричат. И така, моля ви се, не се плашите от тия числа, не се плашите от тая пропаганда, не се плашите. Това е работа на антихристите, настройване срещу американците. Има американци, които са пълни антихристи, има американци, които са мои брати и сестри. Те са християни,
И аз не мога да се настройвам срещу моите брати и сестри и да ги хуля и да ги клевета. Има араби, които са християни. Аз бех в Египет и бех настроен против араби. От телевизия, от радио, от проповеди, от тия такива... Как се казват? Митинги, събрания. Арабите са такива. Арабите, тия еврейски империалисти. Еврейските империалисти. И Бог ме прати при арабите. И ме прати при едно момче. Майер се казва. И това момче арабин, баща му е арабин, майка му е арабка, нали, те са араби, нали, е християнин. И той ме покани от тех на гости на цветница и носеше една палмова клонка, е такава клонка, не такива като ние тук върваме, е такива. И всеки гледаш там из Кайро, хората носят палмови клонки и ги питам, абе, има ли тук християни, викам? Майер вика, как да не имаме 8 милиона сме християните в Египет? А тук беха ме настроили против египтяните. Египтяните, и това ми го говореха даже от Амвона на Бачо Киро, когато им казах, отивам в Египет. А, Египет, Египет е символ на греха, бе. Египет е символ на света, бе. Къде? Каква работа имаш в Египет? А там в Египет има мои 8 милиона мои братя, християни. Така че, моля ми се, не ме занимайте вече с тая болшевистка пропаганда и не ми носете такива листа тук. Моля ми се, ще пострадате, защото ще станете съучастници на тия агитатори. На тия агитатори. В Америка е пълно с сатанисти. Ама в Русия няма ли? Знаете ли колко сатанисти има в Русия? Видяхте ли ги по телевизията цяла армия от магьосници, които кълнат армия от магьосници? Кой беше той? Путин. Журналист, който ги показа. Показаха ги и ги питат магьосници. Облечени в черни тоги. Черни тоги с такъв знак на Изирис, кой беше това египетски бог. На магьосниците вика, с какво се занимава? Кълнеме всички, които говорят против Путин. Кълнеме ги да избухат. Ето, какви са тия? Какви са тия там? Магьосници. Така че и в България има такива, има си и даже, има си училище в София за магьосници. Можете да намерите на Славейко Бела и черна магия. Книга Бела и черна магия, да си правите магии на кумчиите. Нали, ако искате да ги унищожите. Ма нема да ги унищожите, ще унищожите себе. Сега, нали, пак на село, може би съм намерил около 10 яйца. Яйца вътре в налеглото, убито яйцето в панелата, яйце в обувката ми, яйце на вратата, като отворя вратата да падне и да се чупи, аз да стъпа там. Яйца Антонио копа там градината, помага ми да изкопаваме градината и там до ореха вика, брат Петре, защо не си си обрал? Вика, картофите. Вика, какви картофи, бе? Я да видя. Заровени яйца до орехата. Мене кога е животно ги е заровило. И като ги удара, те пресни. Кога ги зарови? Е, и какво? Ето ме, жив и здрав. Ето ме, жив и здрав. Какво правят тия яйца? Заравят ги в гробищата. Там да седат, да се осквернат в някой нов гроб. Поне са рубили, изкарали са кости, нали, такива от покойника. И след това ги носят и кълнат там разни клетви, да умре Петър Велев, а Петър Велев не умира.
ще умре, когато му дойде времето, а не когато те кажат. И те закъсват. Ето ги антихристите. Има нужда да носят всички магиосници, знаете какво пише в Библията, са гнусни пред Господ. Гнусни. Ето ги антихристите, магиосници. И всички, които говорят против Исус, които воюват против Господ Исус Христос. Това са антихристи, апостол Йоан казва. Който говори, че Исус не е Христос, е антихрист. Тоест, който казва, че Исус не е помазаник, а Исус е учител, Исус не е Божий син, той е антихрист. Аз ви казах, че Святия Дух е истина. Християнина знае, когато става дума за нещо, Бог му е дал знание, дали е истина. И ако вижте какво направи Каяфа, питам те в името на живия Бог, ти Божия син. Питам те в името на живия Бог. Бека си събрали пет пастири и поканиха там да ме съветват. И аз им казах, сега ще ви закълна Божието име и те, той нямаш право да кълнеш. Викам, нямам право да кълна, тогава ще ви попитам Божието име. Ще ви попитам в Божието име. Тоя здрав, където ми го пратихте там, вие ли го пратихте? Ама не, чакай сега, ние не може да е мутаха, да не, никой не отговаря. Защо ги е страшно отговаря? Защото ще излъжат, питам ви Божието, ще излъжат. Не може да се свърже името на Бога с лъжа. И сега ние сме свидетели. Мара Пашова и една жена дойде. И аз ги питам. Ти говориш сега, че Мара Пашова е магиосник. Аз те питам в Божието име, Мара Пашова магиосница ли? И тя каза, да, магиосница. И след една седмица умре. Нали я знаете този случай? Пред амвона на Боле на Невада. Мара Пашова магиосница ли? Питам те Божието. Откъде знае тя, че е магиосница? Не може да се говори. Нали? Може и мен да ме попитат, някой да са ме питали, аз магиосница ли съм? Викам, не знам. Не знам, може да си въобразявам, аз си магиосница, ама аз не знам. Но знам за Мария от Мирково, че е магиосница. Защо? Защото Святия Дух ми каза. Сънувах сън, че идва един черен, парцалив, грозен мъж, страшен, влиза през прозореца. И аз го питам. Питам те Божието име, кой си ти? Аз съм магиоснически дух. Кой ти изпрати? Магиосницата Мария от Мирково. Защо ти изпрати? Да те мъча. Айде, почвай да ме мъчиш. Страх ме. Защо те е страх? Защото държиш нещо в ръката си. И аз погледнах, държа един ръжен. Такъв, нали? И като казах така с ръжене и той през това и изчезна. И след много късо време, Мария от Мирково, магиосницата, ослепя е починал. Не се радва, нали, че е починал. Но аз, ето сега за нея мога да кажа. Ама за друг, ти знаеш ли, че еди коя си или еди кой си има Йон? Не знам, не знам. Ако имам откровение, казвам. Но не може така да се говори, нещо медето се казва, той е магиосник, он е магиосник. Добре. Хулата против Святия Дух. Много важна тема. Много важна е. Аз не съм ги изморил, но Господ ги предупреждава. Ако тия хора меха казали, вярно е. Така е. Сега да са живи. Защото един и той комунист. Некой още не беше комунист. Де сега може би е комунист. Кандидат член на партията. Предаваш християните в партията. Ако не спреш, ще умреш. И Петко казва, вярно е. Комуниста казва, че е вярно. Пастирите казват, че не е вярно.
И той комунист каза, брат Петре, като станах кандидат член на партията, ми поставиха партийно поръчение. Ще се сприятели с Петър Мелек. Ще ходи с него и ще ни докладваш къде ходи и какво говори. Какво трябва да правим? Да говорим истината. Ама ние знаем истината. Сега тия хора, тия пастири, те не знаеха ли, че са информатори? Тия и той от баптистката църква не знаеше ли? Знаеше. Но те не повярваха, че Господ ми е дал тия откровения. Те вярваха, че аз съм ги научил по някакъв друг начин. Защото Владимиров ми казва, аз съм сигурен, че ти служиш на чуждо разузнаване. Пана ми тук за да казва. Аз съм сигурен, че ти служиш на чуждо разузнаване. И аз казвам, служа. И той, а, служиш? Ми да. И той, на кое? Ами викам, то не е от тая планета, викам, то е от друга планета. Глупости! Не са глупости. Това е истината. Кой ми открива тия неща? Христовото разузнаване. Христовото разузнаване ми казва. Кажи му на този пастир да се покаже, защото отива в ада. А, не е така. И си заминава. А това, кой... Да, така е. Верно е. Живее. Затова истината, брати и сестри. Всеки човек знае. Некой път може да се заблуди, като мене, нали, което това откровение иди кажи на Петър Велев да не псува. Ама аз съм ти напсува Георги с устата на колегите си. Ти даде повод това момче да го хуля. Ти даде повод този човек да го плюва, да го хуля. Добре. Друг... Тоест фарисеите са видели този, че ръката му е била изсъхнала. Да. Видяли са чудото. И въпреки това. И те са били един вид убедени, че пред тях се станало това нещо. Ама разбира се, те са в синагогата. Да, те наблюдали, че върши. Че е вършил Велзевул. И това е факто е. Еми ето това е хубаво. Когато нещо се прави от Бога, от Святия Дух, и тия хора казват. Сега не знам, но един ние с нощи говорихме за един мой приятел, бехме много добри приятели. И Бог изцели моята племеница. Нали, Румяна имаше рак, гениталите, бучка, голема бучка на дясната гърда. Ние се молихме, нали, аз отидах там, аз съм и Вуйчо. Руми, нема да се притесняваш от мене, не се притеснявай. Това правили, това правили, такъв грех има, това си изповяда греховете. Аз се помолих за нея. И тя каза, стана. Какво стана? Изцелението усетих. Но бучката си стои, не е изчезнала. Тогава ние отидахме с сестра ми в на Батчо Киро в църквата, предложихме да се моли църквата на тая дреха и я помаза пастир Иван Зарев. Сестра ми взема тая дрешка, Руми облече дрехата, минават няколко дни и Румяна казва на сестра ми, майко, сутринта, и сестра ми казва, подкосиха ми се краката. Тичам, какво Руми? Буцата я няма. А преди това беше ходила в този професор Киро, царство му небесно, той почина мисла. Той е вземал биопсия и казва, карцином, как може да бъда изцелена, ами операция, тая буца трябва да се махне и да ти правим химиотерапия и отплачване. И Руми казала, може ли да се откажа от това лечение? Не може. Защо? Защото ако умреш, баща ти ще ни съди и ще каже, абе вие, пи доктори сте ме, уморихте дъщеря. А може ли аз да подпиша декларация, че се отказвам? Може. Руми прави декларация.
заминава за Йоан, 36 години минаха и като се върна, аз си мисля, нали, може да греша, но тук я и помогнаха и я ликвидира. 36 години беше здрава след тия изследване. И сега, точно на Възкресение Христово, един брат от 50-та на църква, бехме на конгрешанството, сестра ми ме покани, вика, заповядай с някой приятел, днеска е Възкресение Христово. Отидахме ние и ние му разказваме какво се е случило с Румян. И той го изпраща на Света Неделя на трамвая, и на спирката, и той ми каза, ами виж какво, моето убеждение е, че ти си екстрасенс. Вика, виж какво, не съм никакъв екстрасенс. Аз не съм изцелил Румяна, бе, разбери, бе, разбери, бе. Господ е това, нето изцелява. Тя казва, стана, тя усети изцеление. Тя усети, не, аз съм абсолютно сигурен, че ти си екстрасенс. И това ни беше последната среща. Отива си вкъщи, пада и умира. Ти си екстрасенс. Верно е, че другаря Николо от Държавна сигурност казва, ето ти литература, ти ще станеш, вика, като Кашпировски, ще ти помогнем. Ако трябва, ще те пратим или някъде звучи, но ще станеш, вика, и викам, тогава няма да оздравее нито един. Е, как няма да оздраве? Кашпировски не ги лекува. Викам, никого не е излекувал. Това, което говорите за Кашпировски, са пълни лъжи. Директора на детската болница в Москва излиза по телевизията и казва, много ви моля, спрете с това Кашпировски. Що ви излезе Кашпировски на телевизията, на другия ден болницата ми е пълна с натоварени и овладани деца. Децата гледат Кашпировски. И той прави чудеса, като кажете, така като Бени Хим, народа пада. Добре. Сега, молете се да се молиме да не би, да ни подплъзне лукавия дух. И сега, нали, моля ви и тия сестри, които ми потвърдят и тия ми рекламирате, нали, това е какво станало там, това е какво станало. Не ги говорете, защото не знаем какво ще стане. Това, което имате като откровение, казвайте, нали, аз ви казах в събота. България ще стане наводнение. Нека да се молим и това наводнение да няма жертви. И вчера показаха в Карлово, че водата е щела да отнесе там тия баничарници. Една врата е ударила единия мъж, другата некво стъкло го е срезало и ние се молихме да няма жертви, а може да има жертви. И на капитан Андреево имаше наводнение. Еми, има наводнение. Като имаш видение, казваш видение. Като имаш сън, казваш съна. Казваш съна. Сега, повтарям го това, понеже ме питат и по, ето и по провинцията. Казал си там, нали, че цяла Азия я виждаш. Виждам я, ето казвам, да ме обесат каквото искат да правят. Цяла Азия пустиня. Цяла Азия, пясък, пустиня, всичко. Русия, Китай, Индия, Иран. В Иран един голям престол. И тоя престол затрупан с пясък. Дания доскоро имаше вероучение. Оценката за вероучение беше на първо место на учениците и на студентите. И студентите учиха вероучение. Имаше закон, ако на публично место похулиш Бога, похулиш Бога до 3 години затвор. Миналата година този закон го отмениха. Да. И на негово място нов закон. Бащите да учат дъщерите си как да правят секс.
Къде отива този свят? Къде отива? Погибел. Така че да не се чудиме, че България става така и че там става и там и на други места става. Господ да ни е на помощ. Добре, ще се молиме. Има болни, които страдат. Трябва да ви кажа, че едно и също нещо. Виждам много семейства. Имат проблеми. Ще се молиме пак по този списък. Ние се молиме за тия хора, някакви са благодарни. Има резултат. Молиме се за едно семейство в Германия. Техният син имаше проблеми, с нощи ми дойдоха на гости. Не може да се разделиме. Момчето е добре, слава на Бога, но много е трудно това, което и други се оплакват. Нали, по червина пляскат, скачат, рипат, вилнеят, пеят, но хората са студени. Казвам в църквата, се поздравяваме, слава на Бога, слава на Бога, като се видиме на тротоара, се разминаваме. Тук все още не е така, нали, ако се срещаме с Пана, о, Панчо, нали, ще се заговорим. Да. Панталей, здравей, здрасти. А те минават и си разминават. А в Франция, като бехме на гости, там има един парк. И аз излезнах да се разхода там по алеите и си върва по алеите и срещам някоя мадама или някоя момиче или някоя баба или някой дядо и той «Бонжур! Бонжур! Бонжур! Бонжур!» и поздравяват ме хората, ни не знаят и ме познават. Тие са християни в една църква, там се причистава тази църква, минават и се разминават, все едно не се познават. Какво е това? Любовта ще охладне. Любовта ще истине, любовта ще охладне. Германците даже тук поздравяват българите. Без да се познават, те поздравяват. Аз съм бил на почивка и минава германеца и вика «Гутен так». Гутен так, гутен так. Да. Но не само гутен так, аз съм бил два пъти в Германия. Когато ти казва гутен так, си сваля шапката. Това е. Ако е с шапка, поне аз съм бил през зимата, разминаваме си, гутен так и си продължава. Гутен так. Така, но сега виждате какво става. Поради беззаконието, любовта, мнозинството ще охладне. Това е важно. Обичайте се, брата и сестри, обичайте се, нали, аз не знам дали ви казах, Тихо ме заведе в Ситняково да се моля за една 80 годишна сестра. И след като се помолихме и поговорихме, тя се обърна към мен и вика, брат Петре, би ли се помолил и за майка ми? Тя на 80 години. И аз погледнах Тихо, викам, какво иска да каже? Нали? Би ли се помолил за майка ми? И Тихо вика, еми майка е вика в другата стая. Отиваме ние в другата стая, една женица, слабичка така, седи усмихната, лицето е изликува. И аз отидах към нея, викам, приятно ми е да си запознавате. И на мене много ми е приятно. И казвам, сестро, Господ много те е обичал и сега много те обича, щом като ти е дал това дълголетие. И тя казва, да, знам, че той много ме е обичал, и много ме обича и сега, но има една тайна, че аз винаги съм го обичала и сега го обичам. Е, това е Библията, бе, брате. Да. Е, това е Библията. Изпълнение. Да обичаш Бога с всичката си душа, с всичката си сила и ближния, както себе. И не знам, нали, дали е жива още тази женица, трябва да го питам този. Към 100 години беше станала, тази пак на Наскова Сладкара. Може някой от 50-те го знаете. Наскова Сладкара майка му. Тя беше на 102 години, когато я попитах, аз се питам. Как се казва? Сестра Ана. Сестра Ана, ти си сега на 102 години или си на 101 година и 102 година, каже.
С какво си занимаваш на тая възраст? Имам две занимания. Две. Първата. Да се моля, да се моля и пак да се моля. И втората. Да хваля Бога, да го хваля и пак да го хваля. Да пея и да славя на Бога. Да пея на Бога и да го славя. Чудесни занимания. Лежа си, спомня си за него. Господи, моля ти си този човек, го благослови, пази го и така и почвам да се моля. Можем ли да се молим така? Можем. Нищо, че сме в леглото. Нищо, че сме в леглото. Защото ние си мислим, че трябва да бъдем... Непременно трябва да бъдем на колене, за да се молим. Лежи си, сетиш се за някой човек. Работиш, мини си мисъл пред него. Той човек може да има някакъв проблем. Моли се за него. Молете се. Вие бяхте направили филм с Лазар за нея. Имаше го в интернет. За страна. А, имало е филм. Имаше филм. Интервю. Нали, аз ви казах за нея, че тя каза, че всяка неделя, по време на войната, бомбардировки, немахме обувки и сме ходили от Панишора до Първа Евангелска, те са ходили на Първа Евангелска, ходехме с налъми, по налъми, те са били няколко деца, по налъми, баща ни, майка ми и ние, и по налъми отиваме там. Почекни и по налъми отиваме на църква. Няма пропускане на църква. Така беше вика. Обичахме църквата, чакахме да дойде време да се събереме. Кажи, брат. Бях на кардиолог. По-силно. Бях на кардиолог. Наредим и месеца имах емболия, бях направил емболия. Да? Разбири се това. Кардиолог каза, че всичко се е възстановило, сърцето няма никакъв. В кръга, те са други специалисти, са други хирурги. Хирурги казаха, че един тромб се е разбил, а един по-стар си седи още, но може би той ще се разбие. Слава Бог. Така че, нали, се молим Бог да изчисти всичко напълно. Сега този кардиолог каза, че според него трябва да пия сарелко цял живот. Да, обаче смисля, да има и друго мнение. Добре, ще се молим Бог да даде победа. Сестра Елия се обади, много е зле с краката, много е зле с кръста, много е боли кръста и краката, не може да брат Димитър. За Димо да се молим. За Димо. За Димчо. За Димчо? Да, сега сестра Димчо се обади, да, че и... има проблеми с... някоя на жена му. Баща има проблем и вика изглежда ме нападат този демон с него. Ще се молиме Господ да го защити. Аз благодаря на Господ за дълго време, месеци, ме мъчеше технически проблем. Да. И вчера се разреши коренно разрешено. Чудесно. За брат Мирослав да се помолим, ние се молим редовно, но той се обажда в петък, очаква някаква консултация да му направят и не знам какво смята, че ще получи от тая консултация, но ние да се помолим, може би очаква откровение някакво. Сестра Розалия също се обади с Криси. Да, трудно им е. Тия дни има нападения от бесовете много. А, кажи бъде. Тук не мога трябва да викля. Гергана помоля да се молим за Димчо, че е домата също. Димчо за Мирослав. Ама сега ли се обади? Да, преди малко. Добре. Веднага сте помоля. Добре. Друг има, кажи избори. За работа. Не, аз бях на лекар. Днеска на хематолог бях. И тя каза, че не намира заради анемията. Изписа ми дебелка витамин B12 и фолиева киселина и смята, че като ме разпита, че и майка ми имала анемия и че то е наследствено. Таласемия, го наричам. Таласемия, граждан. По наследство, че така съм
може да си живее цял живот. Човек, че няма нищо опасно. Да, че не е опасно. Не е опасно. Така да. Добре. Ами, болестта не е опасно. Просто. Нали, брат Петър е молица, не мога да заспа 3 часа, ми говори, 2 часа. Като не можеш да заспиш, ставаш, да имаш Библията и почваш да четеш. Като четеш един час, ще се доспи. Не ме безпокойте посред нощ. Кази, Лилия. Искам да благодаря на Бога, че когато пътувах, имаше много силна буря. Да. Толкова беше силно, че дори за момент трябваше да спреме колите, защото щеше да стане катастрофа. И благодаря на Бога, че дори не се ударихме изобщо, нищо не стане. Благодаря на Бога, че никой не се ударихме. Ами при такъв дъжд, където не се вижда на 3-4 метра, по-добре спри. Би, стърни, чакай, той няма да вали 10 часа, ще вали половин час. Така че взимайте мерки за такива случаи и да се изправите. Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че ни събрана вечерна молитва. Да, Господи. Благодариме Ти, че Ти това Слово Божие е достигнало до нас. Благодариме Ти за Твоите предупреждения. Да се пазиме, Господи, от Тоя фарисейски квас, който е захватил целия свят. Той е дух на Антихриста, който се опитва да господарува в света, но няма да успее. Моля те да не опазиш от всякакво влияние на духа на Антихриста, особено от хулата против църквата, против Твоите светии, против Твоите ангели. Молим те, Господи, ако наистина обичаме нашия Господ Бог с цялата си душа, с всичките си сили и с всичкия си разум, няма да го похулим. Но ако не го обичаме, тогава има опасност да го похулим и Него и Святия Дух. И затова те молим, изпълни ни с Твоята Божествена любов. Слава да бъде на името Ти. Помогни ни, Господи, да изпълняваме тази Божия заповед. И подобната на нея е да обичаме ближния както себе си. И изповядваме, Господи, че не можем и не сме изпълнявали тази заповед. Има такива човеци, които я изпълняват и днес. Амин. Ние те молим да ни дадеш сила. Амин. Да имаме Твоята любов в сърцата си. Дори към враговете ни. Дори към ония, които ни хулят. Дори към ония, които разпространяват лъжи против те, против Твоята свята майка, против апостолите. Господи, молиме Те да не опазиш от ересите, които вилнеят в момента по целия свят. Да, Господи. Еретически проповедници разпространяват стари ереси, нови ереси, с цел да отклонят Твоя народ от истината, от чистото Божие Слово. Молиме Те това Слово Божие да се насажда дълбоко в сърцата ни и Святи Душе те молиме Ти да ни ръководиш, Ти да ни откриваш. И те молиме, Исусе, отвори умовете ни, главите ни, сърцата ни, да разбираме Писанията, да не се обличаме по еретиците, да не се обличаме по тия, които говорят надути велики думи, но за пари са готови да ни бъдат ласкатели. Молиме Те, Господи, да ни опазиш от лукавите сили. Да, сега те молиме, Душе Святи, мини от сърцата ни, през сърцата ни, през главите ни, от Тебето на главите ни до петите ни, изпълни ни със силата си и цели всяка болест и всяка немощ в нас. Посети ни със сила отгоре, изпълни ни със сила отгоре и цели ни и помилвай ни, Господи. Молиме Те, Господи, за всички тия люди, които са описани, ние сме ги предлагали много пъти пред Теб. Ти ги знаеш. Може би ще ми се разсърдат тия брата и сестри, но ние те молиме, Господи,
за тези, които са тежко болни, за Боряна, за Ирена, за Розалия, за брат Мирослав, на който му предстои някакво изследване или решение да правят какво трябва да правят, на Емилия, на Димитър. Господи, молиме те за тези хора, помилвай ги, благослови ги и цели ги. Вдигни ги от леглата, да чуеме. Молиме те за Богдан Вълков да се върне при баща си. Баща му е поискал да се молиме. Господи, ние те молиме за сестра Имела, която е също объркана от този лъжлив дух, който е лъжи и пее разни лъжи. Милост, Господи, за Галабина от Стара Загора. Милост за Павел и Теодора, които са в тежко състояние. Милост за Йосиф в Израел и за Хилда и за Селма. Господи, помилвай ги. Милост за Йонка, Господи, иска да си намери приятелка вярваща, но не може да си намери приятелка, която да вярва, че може да се отиде при Бог Отец без Исус Христос. Такива приятелки има само в синагогата. В църквата не може да намери такива приятелки, защото християнките вярват, че Исус е единствената врата за Небесното царство. И ние изповядваме същата тази вяра. Молиме те за Димчо, който в момента се е обадил, че има главоболие. Господи, махни това главоболие. Неговият тъс Неделин има проблеми психични. Оттам сигурно го атакуват тия духове. И затова ние сега, като съединяваме с Божия Дух в името на Отца и Сина и Светия Дух, ти заповядваме болестен дух, дух на шизофрения, на лудост, в името на Исус, махни се от Неделин, махни се от Димчо. Господи, бронирай Димчо. Може би Димчо е започнал да го гони или нещо да се моли там и затова е получил това голямо главоболие. Смили се за Димчо, Господи, и цели главата му. И цели целият му дом. Милост на брат Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му. Милост, Господи, за брат Панталей, за Теменушка, за пълно изцеление на Теменушка и за Христос. Милост, Господи, за Ценка, Емил, децата и внуците им, които са по целия свят в Америка. Ние те молим за нашите брати и сестри, които са в Германия, в Чехия, в Испания, в Франция, където и да са по целия свят наши брати и сестри. Помилвай ги, чуй молитвите на църквата. Ние ти благодарим и за Михаил, Господи. Ето, неговия баща с нощи благодареше за това, че ти си подействал. Той е добре, ходи на училище, слава да бъде нимито ти. Молим те за уния наши брате и сестри, които са попаднали под ударите на този COVID. Господи, развържи ги, освободи ги, цели ги, помогни им, дай им дух на покаяние. Моля те сега и за моята сестра, която е в болницата, операцията е минала благополучно. Добре се чувства, обадила се на сестрата сега, говорихме преди малко с нея. Моля те, Господи, помилвай я, укрепи я в старените и тя наближава 93 години. Моля те и цари крака и за да може да се движи и да се му вкуза. Слава да бъде името ти. Помилвай ни, благослови ни, бъди с нас. Отново те молим за Мирослав, Господи. И цари крака му, укусни крака му. И целя всяка болест и всяка немощ. Господи, бъди с нас. Моля те за Иво, Господи, и цари и разтопи. Той е тром да се разнесе, да се махне, да се стопи и да няма никаква опасност за живота му. Молиме те, Господи, за всички Твои люде.
И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме с молитвата, с която твоя син ни изучил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети твоето име, да дойде твоето царство, да бъде твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлебът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, единосъщен със Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разчна за нас при Понтия Пилата и изграда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, живоборящия, който от Отца изхожда, когото се покланяме и го славиме на равно от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме на кръщение, за оброщаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот от бъдещия век. Амин. Ириней казва, живо помня вече на старост всичко, което ми разказваше Порикар за своите беседи с Йоан Богослов, който е, пък е говорил за Исус Христос. Вижте как се предават нещата на живо. Говорим, някои казват, абе, няма значение преданието, има значение. В Библията каноническите книги са тези книги, които изпълняват пет условия. Едно от които, и разширения вариант е такъв, че тези книги допълнителни, дето ги смятат, че са допълнителни книги, те са такива, които единствено не изпълняват условието да бъдат четени по всички тогавашни църкви. Само това. Иначе са писани, те са боготъвновени книги, писани от Божии мъже, които са признати от всички. Те няколко условия се изпълняват за всички тези книги, с изключение на тези, както ви казах. Така, предаването от Йоан Богослов за чудесата и ученията на Исус Христос. Поликарп вярно ни преподаваше онуи, което бил чул от очевидеца на словото на живота. Аз по Божията милост слушах всичко това със внимание и го записвах не на хартия, а в сърцето си. Ириней е този ученик на Поликарп. Ръкопложен от него за пресвитер, ревностно служи на Бога и заедно с Потин проповядват в Галия, днешна Франция. Тия двама светци мъже, свети мъже, са сложили основите на църквите в Лион и в Виена.
Затова той е наречен Ириней Лионски. Тие църкви скоро са били изпитани чрез жестоко гонение и са се оказали верни на Бога. Езичниците са разпространявали ужасни клевети против християните и с това са непрекъснато са възбуждали против тях различни жители на страните, в които тези християни са живели. Били са малтретирани, влачени по тъмници, бити с тояги и камъни, имуществата им са били разграбвани, но те са показали несъкрушимо мъжество и твърда вяра. Между мъчените в това време особено бележите една девойка, блондина, прислужница в една християнска къща. Тя била подложена на жестоки изтезания, за да е изтръгнат от нея признание за приписване на християните престъпления. Или пък да я заставят да се отрече от Христос. Значи, или да лъже свидетелства срещу християните, или да се отрече от Христос. Но тя повтаряла, ние сме християни и не вършим престъпления. Няколко дни я мъчили, най-после я хвърлили на зверовете да я разкъсат. Престарелия Потин бил също така повикан на съд. На въпроса на управителя, кой е Бога на християните, той безстрашно отговорил. Ти ще узнаеш, ако бъдеш достоен. Мъчили го и след това положив го хвърлили в тъмница, където скоро предал Бога дух. Гонението и след това продължило със страшна сила. Множество християни загинали в тези мъчения. Езичниците знаели, че те вярват във възкресението на мъртвите. Затова изгаряли телата им и пепелта хвърлили в реката, мислейки, че по този начин ще докажат суетността на тяхната надежда. За живота на светия Ириней са се запазили малко подробности, затова не е известно как се е спасил през този период на интензивно, ужасно гонение на християните. Но след смъртта на Потин, лионските християни го избират за епископ. Известно време той ръководи Божията църква и полага живота си, особено последните години на второто столетие. Това е след 90-80 и някоя година, до 200-та година, при царуването на Септимий Север, един много строг император. Във време на неговото епископство различни лъжливи тълкования на Светото Писание смущават вярващите. Свети Ириней написва против ересите 5 книги. В тях ясно и красноречиво излага християнското учение, опровергава лъжи учителите. Тези учения, които и сега вървят и ги слушаме и с брат Петър благодарим на Бога, че става дума за тях, въобще никак не са нови. Те са от зората на християнството. И тези разпространители на тия лъжи под най-различни външно променени форми, но по същество едни и същи трябва да вземат поне да прочитат за ония времена и да разберат как са се наричали тогава техните ереси, които сега те разпространяват. И да разберат, че не са нито много гениални, нито той, който им ги нашепва, много гениални неща им казва в момента. Това е за свети Ириней Лионски. Така, за Мирослав и неговите проблеми виждам един вертолет, който казва, голям вертолет. Не е боен, пътнически. И второто, което чух последствие, три пъти се каза вяра, вяра, вяра в Господа. Усилва му се вярата. Аз го виждам, като говориме, нали, по скайпа. По един начин говореше по-рано, беше много паникьосан, много защо. Сега вече му се усилва вярата. Виждам му, че говори така по, нали, по стабилно, нали, че каквото и да става, аз съм в ръцете на Бога, живея ли, умирам ли, Господен съм, не бойте се, но
И вярата е дар от Бога, нали? Не може, ако Господ не ни подари вяра, ние така вярвам, ама като дойдат изпитанията, виждаме колко вярвам. Така, за тежко болните. Значи виждам една ливада и на нея косат косачи с обикновени коси, не с машини. За Димчо, покорявайте се на Господа и противете се на дявола и той ще бяга от вас. Ами като че ли във всеки род и дом има по нещо, той има проблем с този неговия тъс, той е психично болен. Сега са на море малко, една седмица там и той беше добре, нали, укрути се тук добре, но от време на време го прихваща тия духове и последно време ще бъде още по-страшно. Ние знаем от откровението, че ще бъдат пуснати специални духове, ще излезат от ада и ще изкушават хората, и ще ги нападат, и ще ги жилат, ще ги тормозат. И затова трябва да бъдем в чистота и святост пред Бога, за да може да им се противиме. Сега една сестра четири пъти ми се обади миличката, един път, втори път, трети път, четири и след друг. И аз си казвам, имаш ли мирен договор? Имам. Хайде сега да направим отричане по мирния договор. И тя вика, добре, аз ще си направя отричане. И обажда след малко. Вика, страх ме. За какво те е страх? И страх ме да се отрича от сатана ви. Абе, сестро ме, ти казваш, приемам Господ Исус Христос за мой личен Господ, Спасител, Освободител и Царител. Господ царува, не царува дявола. Олене, пак нещо му пак се обади. Моля ти се, страх ме, какво стане с децата ми, ако аз нали се... Така сключа тоя мирен договор и децата ти ще сключат тоя мирен договор и нещата ще настане мир в дома. Е, въпрос на избор в крайна. Ама тя ето, страх. Ама ти имаш, вика, духовна сила, аз нямам духовна сила. Ама нема духовна сила, бе, Бог праща тоя договор на най-смазаните хора, които Лукавин ги е смачкал и ги е смазал. И им предлага мир, за да може да ги издърпа от там. Но това е, борбата е страхотна. И почти във всеки дом има проблеми. И това, което виждам, нали, те Египет не го признават, но чита там от един гръцки митрополит ли беше, има Сатана се проявява с две качества, започва, нали, някой, когато ще го обработа да го обладае, перфекционизъм, първото. И второто е работохолизъм. С тия две неща Сатана се обладава хората. Перфекционизъм и работохолизъм. Всичко трябва да бъде идеално. Аз трябва да свърша това. Ма не може да свърши всичко. Не може, Бог е казал да се почива един ден. И това е грешката на българите. Направиха два почивни дни. Това е пак от Бога не е дадено. Едните казват, че се почива в събота, другите в неделя. Добре, ето, вие, които искате в събота, почивате в събота. Вие, които в неделя, в неделя. Обаче нито в събота почиваме, нито в неделя. Летиме цела седмица, нали, аз за себе си говоря. Цела седмица съм в завода, в събота и неделя съм в градината. Копам и че се съсипа. Нещо все трябва да работя и да правя. Нема да се свърши. Да, работата нема да свършим никога. Ще има работа и след 1000 години. И затова почивайте, брати и сестри. Почивайте. Освобождаване от COVID. Изповед, пост и молитва по мирния договор. А онзи ден в църквата имах среща с една жена, която ми прави впечатление още от началото на пандемията. Кашля много силно, просто с много силни спастични криви.
И казвам, нали знаете, че в Библията пише за мирния договор? А, на грешника с Небесното царство. А, да, вика, това е православна сектантска книга. И аз казвам, вие знаете ли какво значи сект? Да, да, много добре знам. Викам, всичко хубаво. Та това мислят за защо който... е православно? Защото има картината на Исус в Гециманите. Това затова става православно. А вътре, когато четат, апостол Павел каза, от Христова страна ви молим, помирете се с Господ. Помирете се, бе хора. И ще ви бъде добре. Какво да направим? Грешник съм, Господи, помилуй. Друго има ли път? Не. Не. Бог да ви благослови. И вас. Друг, някой има ли? Сега какво да правим, брат Цецо? Предлага да се молим и за една сестра Наташа, която е казала да не се молим за нея, а тя е в Исул в много тежко състояние. Освен, кажете ние какво да направим, да се молим без никой да ни казва. Защо не иска да се молим? Али е чародейството. От нас ли се смущава или от Бога? Някакво смущение. Има нещо не мога и той не мога да, да ми обясни. А ще се моля за нея. Ами, дома в моята си личната си молитва. Но тук не знам какво да направим. Да не ми се, да не ми се разсърди. После кажа, що се молите за нея? За не ли чародейство? Не ли чародейство това? Тя като не иска. Как да се той Господ, че... Да не се получи чародейство, тя не иска, па ние се молим. А ние се молим, Бог да я благослови. Той Господ, че чародейство. Да я благослови. А как ще я благослови, това се е неговорал. Да, така. Така, не е конкретно това да стане. Не това да стане, не това да стане. А може би се страхува, защото тя сигурно е чувала, нали, и аз съм... Тая книга имаше ли за това, за тия молитви и Господи, прибери се го, майче нема отклонението. Отклонението не съм срещал. Не. Нали това, което Господ ми каза, предупреди ги никога да не се молят с такива молитви. Да. Никога не се молете с такива молитви, Господи, прибери се. Защото това е чародейството. Той знае кога, кого, кога, как да го прибере. Все едно се намесваме в неговото решение. Да, в неговите решения и това кой се намесва? Лукави. Лукави. И се правиме на по-милостиви, нали, от Господ. На това си е ефтаназия. Духовна ефтаназия. Така, са се молили за Светлана. За съжаление, те ми се сърдат, от това са били една група, това не че църквата методистката е такава или проповядва такова нещо, но те са събрали там една група, да я прибери си. Кай да си я прибере, ако е твоя дъщеря, да я прибере. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Алилуя. С домовете ни. Амин. За чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. За църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В цяла София. Амин. В цяла България. Амин. В Израел. Амин. В Руси.